като този сноп стрели, винаги заедно. Този мъдър съвет оставя на своите синове Ханко брат. Последователи и ревностни пазители на думите на великия български владетел са и всички участници в музикални празници Еврофолк, защото всичките заедно си поставят една обща цел – да съхранят българския фолклор. Такава е и целта на Балкан Фолк – да съхраним българските традиции, но и да отдадем заслуженото на световното фолклорно изкуство, на другите нации, защото само така заедно можем да вървим напред. Вижте какво сме подготвили за днешната ни среща. Как ще изглежда тя, събрана в една минута? Днес Балкан Фолк ще стартира с разградска ръченица. Изпълнява камерна група за народна музика Болярско настроение, село Туркинча, община Дряново. Веднага след оркестровото изпълнение очаквайте автентичен песенен фолклор от село Белчин, община Самоков. Днес в Балкан Фолк ще се радваме и на песен в изпълнение на младата надежда на България Павлина Христова. Голяма част от този брой на Балкан Фолк ще отделим за спиращите дъха изпълнения на ансамбъл Извораж, село Сипотени, Молдова. И накрая обичайния финал – припомняне на четирите песни от класацията «Песен на месеца». Начало на днешното предаване ще поставим с една хубава разградска ръченица. Изпълнителите са от камерната група за народна музика Болярско настроение от село Туркинча, община Дряново. Ръководител на изпълнителите е доцент Митко Димитров. Гледайте ги, слушайте ги и им се радвайте.
слушахме изпълнителите от село Туркинче, които се представиха в петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От този музикален форум изпълнителите спечелиха златен медал, както и златен орфей и първа награда в категорията инструментални групи. Сега продължаваме с още интересни изпълнения. Този път на участници от село Белчин, което се намира в община Самоков. Характерно пеене ще ни представят изпълнителите от Белчин. Започнем от селото. Къде се намира то? Селото се намира община Самоков, област Софийска. Сега в момента имаме много хубава крепост, Цар и Мали град, имаме много посещение. Развитието е доста голямо в селото. Вие може би сте една от атракциите на населеното място? Да. Това сме група, която сме 8 жени. Пееме повече от 40 години. Има промяна малко в групата, обаче не я изоставяме. На колко години са жените? Жените сме на 78, 75 съм аз, 71, 68. Песните са ни от баби, прабаби, майки и така. От тей ги учим. Какво е специфичното за тях? Специфичното за тях е всяка песен има отделно нещо, което показва. За сватба, за жътва, за подрум, като вървиш, от работа, като се връщаш. И така всяка песен има отделно специфично показание. А начина на изпълнение, кой ви го показа, кой ви научи? Знаеме го от нашите майки и баби. И ние продължаваме. И нищо не променяте? Нищо не променяме. Ние не почиваме, миле, гуй-гуй-гуй-гуй, гуй-гутеле галабе. Наша гаго мамила, гуй-гуй-гуй, гуй-гутеле галабе. И турчинше га не знае, гуй-гуй-гуй, гуй-гутеле галабе. О ночи ни истина, гуй-гуй-гуй, гуй-гутеле галабе. И бре Петру помори малаймо, бре Петру помалаймо. Не съм сама дома.
Продължаваме сега с една от любимите певици на нашия екип. Става дума за младата народна певица Павлина Христова. Павлина е родом от Харманли. След като завършва академията в Пловдив, започва да работи професионално в Бургас. Тя има редица отличия от фестивали и шампионати. Последният е златен медал, златен орфей, първа награда в категорията народни песни, раздел индивидуални изпълнители. Това отличие получи по време на петото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Толкова много песни днес. Сега ви предлагам да продължим с танцов фолклор и то молдовски. Нека слушат и гледат внимателно всички почитатели на фолклорното изкуство от тази част на Стария континент. Изпълнителите ще ви впечатлят със своето майсторство, със своя ентусиазъм. Представям ви ансамбъл Извораж от село Сипотени, Молдова. Игор Филипчук е ръководител на формацията, която взе участие в петото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Thank you.
У нас възрастная група, у нас и дети до 13 лет. Имаме старша група, но имаме и деца до 13 години. Най-големите са на 17 години. Групата е още млада, само от една година работим заедно. Трудим се много и решихме да покажем какво умеем. За този конкурс репетирахме през цялото лято. У нас в репертуаре много народных танцев. Репертуарът ни включва много народни танци и от Южна, и от Централна Молдова. Искаме да покажем по-малко от всички региони на Молдова, защото танците са много красиви и костюмите са много красиви. И затова ние искахме да демонстрираме всичко от нашата Молдова. Очень быстрый у нас характер, есть и медленные танцы. Характерни са бързите танци. Имаме и бавни в Централна Молдова, но на юг танците са много бързи. Нужны и качества, нужна и много работы, очень много работы. За тези танци са нужни качества, но е нужна и много работа. Танцорите трябва да работят и самостоятелно. Не само на репетициите, но и по сами. И малко талант е нужен, за да можем да танцуваме по-добре и това е видимо вече. Видимо е, че на всички ни хареса, много ни хареса. Искаме пак да участваме и ще видим, може би следващата година.
Стигнахме и до минутите, в които трябва да си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни песен на месец март. Малка мома му говори, вземи мене бата лоча, ще те дара добра дара. Oh,
вече своя песен фаворит. Ако е така, гласувайте за нея. Направете го на телефон 062 62 34 64 или ни пишете на адрес град Велико Търново 5004, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нас е в интернет balkanfolk@eurofolk.com. И така, сега е време да си кажем довиждане. До следващия път!